Нали? За да си сладка. Нали? Аз знам. Чакай малко. Нали? А шанси. Нарочно го правиш. За да си сладка. За да целуваме. Сени Вария. А шанси. Шанси? Ма ти сега нарочно ли го правиш? Да, ти нарочно го правиш. За да те целувам по коремчето дебело, нали, по сладката устица. Шанси, нали ма? Шанси, шанси, шанси. Си зипики. Нали? Нали ма? Шанси. Нодо? Много са. Ти сега нарочно го правиш. Си хубава, нали, шанси? Нали? Виж, и мърка. Ма ти мъркаш ли? А? Мъркаш, нали?